plete do, shara plete, ti udo jore dos, ti si udo jore. Искаме през социално ангажираното изкуство да трансформираме читалището отвън, за да насръчим още повече вътрешното му оживяване. Като модела, който следваме в нашата работа е въвличането на хората в създаването на финалния образ. Това става през работилници, на които поканихме деца и младежи от квартала да се включат, за да разкажат значими за тях истории. Те говориха за семействата си, за мечтите, за целите, за бъдещето си. И именно тези истории са трансформирани в една колективна история, която е разположена на мюрал, едно послание, което е пълно с символи и образи, които местните хора разпознават. Екстра! Чудесно стана! Много хубава рисунка! Добре! Децата са доста заинтересовани да работят с преловете, да опитат какво е да се пръска, да видят, че не е толкова лесно, че се изисква работа и търпение. Също така и възрастните говорят за това, че е важно да присъстват символите, свързани с тяхната култура. Някакси всички са ангажирани с промяната в квартала. Избрахме да бъдем точно тук, защото вярваме в огромния потенциал на това място и възможностите, които то предоставя за хората от квартала. Вярваме в това, че тук могат много повече хора да се включат в образователни, развитийни, общностни дейности, които да развият мястото и хората в него. Аз обичам да идвам тук, защото госпожите са много добри и много добре се държат към нас. Четеме, пишеме, стараеме се много с госпожа Рут. И аз си го признавам това, защото много я обичам. Много искам нещо да идвам тук вече. Аз работя като топловорка. С децата всеки ден ние правим нещо. Ние ядем заедно, ние играем, ние учим буквите, цифрите, всички. И много важно е за децата, ще някой е тук за тях. Много ми харесва да работя тук, защото аз ми харесва контактите с децата и аз мога да помогна тях. Целта именно е да можем да комуникираме отвън това, което се случва вътре в самото читалище, за да насърчим още повече хора да си припомнят каква е ролята му в квартала, като едно живо сърце, като място, където те могат да се срещат, защото за всяка една общност е важно да има пространство за такава среща. Трябва да се пази много, да не се драскат, да ги опазиме.